Роден съм в тая къща зад мене, скабрената къща, бащин дом, която символизира преданието от баща на баща на баща и сега в момента на моя син също, от баща му, демек от мене. От този последен етаж се откриват гледки към Пирин и пистите, към Рила, Родопите и черквата и камбанарията на черквата, която вечер като легнеш в леглото е единственото нещо, което ти свети като нощна лампичка. По цялата къща, във всяко едно помещение сме се опитали да разкажем за някоя историческа личност, която е тясно свързана с Македонския край. В това помещение разказваме историята за Радон Тодев и Радон Тодевата чета, която е моята любима история. Това са едни бански четници, 70 човека, на които се паднала нелеката задача да отвоюват и да забавят турците за 24 часа, за да могат през това време местото население, жените и децата да се изнесат. Интересното при тях е, че те тръгват към битка, първо минават през църквата, да бъдат живи опяти, като попа на 20 и някой човек спира и се разплаква, защото казва и Тили Бечедо, момче, което предишната седмица се е сгодил, женило, сега тръгва на сигурна смърт. И повечето са не били на около 20 години момчета. Един от тях е Горче Скабрин, който ние сме преки наследници и потомци на него. Успяват да свършат своята задача, успяват да задържат турците с 24 часа, успява местото на население да се измъкне, но от цената на своя живот. Аз съм 47-ми набор, доста възрастен, но съм горд, че моя син успя да възроди тая къща, което е символ на нашето уважение към паметта на моите предци. Максимално се опитахме да запазим старата конструкция, старото скеле на къщата и да добавим еклектични модерни елементи, да ги вплетем. Във всяко помещение, както казах, има по една историческа фигура, която винаги е застъпена от модернизма. В случая тук е натисната от гардероба. Вплитането между старото и новото. Надолу може да се види зад телевизор, зад конвектор. Това са моите най-обичани баба и дядо, които беха толкова работливи, толкова честни, толкова приветливи хора. Те са създали тая къща и в последствие тази къща се раждат Чичо Коле, Чичо Гошо, татко ми, тетка ми и съответно техните съпруги. Тук се раждам и аз. Това са снимки от Старобанско, това е нашата скабрина къща. Това пък са баби на сбор, така се е наричало, на седянка, едно времешните дискотеки. Моя дядо с моя брат и майка ми, дядо с неговите брати и сестри. Има много значими личности в нашия скабрин род. Например, това са 3 братя, които стават невръстни деца, сираци, принудени са още от 7 годишна възраст да чиракуват, за да си изкарат прехраната. И това ги прави много силни, защото трябва единствено, на което могат да разчитат, това е трудолюбие, честност, за да създадат своя авторитет и да могат да съществуват. Като дядо Костадин е много впечатляваща личност. Той е ученик на Гоце Делчев, който е наша гордост. Гоце Делчев е бил учител 1 година тук и им е достатъчно предал от неговите идеи, макар и на невръстни деца. Имам внучка, която живее в Брюксел. Тая година се качи на кончето и казва: деди, така ме нарича, няма такова изживяване. Аз, например, малко обичам да се закачам с дървото, от време на време взимам длетото, от време на време съм участвал и в някои черкви в стенописването и
Така, всеки си намира нещо да живее, но поначало банскали са безкрайно даровити хора. Даровити. А това е моя подарък за 3-годишния ми внук, който обещавам ще държи летото не по-зле, отколкото дядо му. Той ще бъде научен, това със сигурност ще го направя, за да може да се радва на кръстите на дървото. Един, който пипне летото, той тогава разбира каква кръста има във всяко дърво, във всеки фладър. Долу на първия етаж направихме, всъщност това е и цялата концепция на къщата, къща за гости. Създадохме с много близък мой приятел. Сме ресторант. Много пъти ми навлизаше една статия: Мишлен поглежда за Източна Европа, Мишлен поглежда за Източна Европа. И аз си казах, защо пък да не го направим и защо пък да не повярваме в тази идея. Обадих му си и му казах: Оги, моля те, дай да се опитаме. Той направо ми затвори телефона. Минаха 1-2 седмици, той ми се обади и ми вика: брат, тук ходих по една полянка на Витошка, огряме едно слънчице. Правим го. Горе-долу така се случиха нещата. Създадохме долу едно ресторанче, което е за 24 човека гости. 7 човека се грижим за тях, като последният човек е само на пинсети. Отговаря подреждането на менюто. Смеем да твърдим, че сме единствения ресторант в България с традиционна българска кухня, поднесена с креативно. Само единствено традиционна българска. Всъщност къщата, нагоре стаите са за допълнителния експириенс на гостите, които се опитваме да им разказваме стари бански и български истории, не толкова популярни. Когато хапнат в ресторанта, едната от масите се отваря, слиза се през нея долу в избата на дядо и там някой стар банскалия разказва автентични истории, малко помнени. Пък ние се опитваме да ги записваме, за да ги оставяме за наследството, да ги унаследяват поколенията, защото е важно българщината да се помни.